история като малка, сега ще ти разкажа за увереността, как ми прекършиха увереността. Нали, мама е учителка по история и география. И съответно, като ходихме едно време към баба, минахме през една могила, защото ние минахме през едни шорткъти, имаше една могила. И мама ни е казвала, че това е могила, обяснявала ни какво е могила и така нататък, знаем. И аз съм, не знам кой клас в училище, но съм дребна. И съответно, моята класна, нали, която беше тогава, тя беше една малко по-сприхава женица и задаваше въпроси, бяхме по някакво природознание, примерно е било, и нали, тя обяснява за могили и така нататък. И аз и пита, някой виждал ли е могила? И аз, чисто детенце, дигам ръка, викам аз, нали? И тя, кой знае какво е виждала? Сигурно е виждала... значи до ден днешен не знам каква дума каза, обаче си спомням какво точно беше. Точно обратното на могила. Могила знаеме какво е, нали? Тя каза нещо от сорта, че сигурно е виждала. Сещаш ли се там, където оправят коли, как има дупки, дето влизат хората за долу да гледат колите да оправят? И тя нещо такова каза. И аз бях супер шокирана, защото викам, аз знам, че съм виждала могила. И от тогава спрях да вдигам ръка. Въпреки че знаех отговорите на, нали, примерно там, каквото и да било, спрях да вдигам ръка тотално. Защото направо е така. Защото те смачква, да. Обаче, мисля, че всеки си мисли, че другият е тъп колкото него, умен колкото него, добър колкото него, лош колкото него и така нататък. Да, че има същите, че може същите неща, че знае същите неща. Тоест тя си поставя на мястото, на твое място и тя е на 10 или на колко си. И си вика, няма шанс. И си вика, това виждам аз, това изгледа. Да. Всички са такива, особено мен това ме прави впечатление. Мога да го срещнеш с някакви, които са негативни, гневни, смисъл се едно са постоянно в атака срещу някой в света. Те са такива срещу света и си мислят, че света е срещу тях. Да. А точно обратното мама, нашата майка, която е супер добра, и си мисля, че всички са супер добри. Да. И затова често е чак наивна за някакви неща. Да. Някакво такова. Да. Естествено, че всеки би постъпил да. супер правилно и честно. Защо не? Как така? Вероятно, нека му дадем 11 шанса да направи правилното нещо. Да. Точно така е мал. Между другото, пък това съм го забелязала, когато някой, примерно, някаква ситуация се случва и ти се опитваш да, примерно, да отгатнеш на човека от среща, каква ще му е реакцията, какво ще помисли, какво ще направи, така нататък. И съм забелязала как, нали, хората точно спрямо тяхното си мислене. Тоест, ако те имат нещо, ця кофти, ама ако имат някакви задни мисли, веднага им хрумва нещо супер подло, че ще им се случи, че ония човек отсреща ще им направи супер подло, нали? И аз викам, вау, никога нямаше да ми хрумне. Викам, ма това наистина се едно никакъв шанс да ми хрумне и си викам, боже, защо, нали, хората ще им хрумнат такива неща? Ама то, нали, какво ти е в тебе? Това е перспективата, да. Да. Аз това се замислям сега, нали? Ако някой реши, че ти си Ерика, спомня, че ти си тъп, или че ти си умен, или че ти си забавен, или каквото и да е. Обаче те вкара в нещо и все едно ти си символа за това за него. Каквото и след това да направиш, всичко минава през това поглед. Примерно, като бях студент и аз уча стопанско управление, изобщо ми е интересно. Аз тотално не съм в тази среда. И постоянно се базикам, постоянно аз да ходим по кафета, нали, аз се лега, бягам и такова по време на лекции правя глупости, просто защото съм такъв. Да. И тогава аз вече всички ме запомниха като този забавния. Да. И срещаме една колежка, отивам някъде до някакъв магазин или какво. Да. Нещо трябваше да взема. И тя ми вика, къде ти ще аз към отивам до Ерика си магазин? И тя запръска от смях. Аз просто аз отивам примерно до... Да, знам, до какъвто и да е магазин. И тя направо се насра от смях. И смисъл, аз просто как да отивам и се прибирам. Да. И това е със сторих най-смешното нещо. Защото за нея вече всичко минаваше през това. Може ли да носи? Им ли нещо може да заведем?